Здравейте всички от VBOX! Аз съм си надолу на бой и сега ще ви показвам Minecraft Beta 1.8 Pre-release. И както видите, тук има вече не тук къде Survival и Creative, не Create, кое е тъкна, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука, Survival. Окей, влизам с Survival. И тук малко ще поразгледаме. Уау. Яко. Добре. Тук има дървета. Добре. Уау! Уау! Не знам как го направих. Макаре. Бързо мисли къде да тика. Грешка. Добре. Къде? Бързо. Казаха ми, че има някакъв удар, като скоча. Чакайте малко. Аре бе. Да. Добре. Опа. Ако мислите, че ще... И защо си направих лопата? Няма значение. Ако мислите... Казах, че ако мислите, че ще почвам серии как да оцелем тук, нали, в Minecraft 1.8, ще ви разочаровам. Нема почвам. Защото не искам много работа. Добре. Така. Добре, това мисля, че е достатъчно. Чейте да видим някакви нови неща. Искам да срещна с един ендърмен. Арбе, само прасета ли има? И нито една овца. Леле, това се каза прасешки живот. Пустиня. Супер. Да видим какво ще се пъкне. Чакайте, че ще се затрия някъде. Гледам. Какво да правя? Къде отиде? Мак. Сериозно? Добре. Направо в свят, обаче ще е с Creative и така. Видим. Още се
покаже. Вау. Лагва. Лагва яко. О, да. Тук определено се бият лесно. Интересно какво съм. Но изи, добре. Хайде, ендърменовци, къде сте? Крита кълдите. Много ме кефе ги биете с. Опа. Я да взема лъкът и малко стрели. Като казах малко, нямах предвид толкова. What? Това... Леле, той май се прицелва. О, да! Това беше фейл. Дуф, това са експириенсите за survival. Искам да намеря... Давай. Пати якия лак. What the? Искам да намеря... Не мога да се изкажа половин час. Искам да намеря малко NPC-та. Си побъцам с тях. Не видим дали тук ще оцела тази крава. Хайде. О, Не. Добре. Ето, край. Кой край ще ми се противопостави? О, да. Целих тази. Пази якия лак. Искам, сега ще слезна в една от пещерите. Какво беше ми стане? Аз съм безсмъртен. Добре, ще намеря някой по-голяма пещера. Като тази. Но първо... Да. Она...
ми има лава. Лава. Вода. Добре, това няма никакъв смисъл, ама искам... да намеря нещо необикновено. Освен новите айтами. О, what the fuck? И защо няма нито едно зомби тук? Ще поне 5 да са ми пъкнали. Да, забравих да поздравя... Забравих да поздравя един човек. В V-бокса се пише Siki1015. Но не го пишете в Google. Могат да ви излезнат ужасни неща. Така, Siki1015. Тя ми е най-големия фен, който съм имал. Тя си знае що. Няма казвам, аз си давам. Да. Не може ли се стъмпа по-бързо? Толкова реалистично. Това е невъзможно. Да е толкова реалистично. Просто не вярвам. Имам цялата... Хайде бе. Значи ще изчакам да... Това беше... от мен... Видяхте ли това? Света ми се не беше регенерирал. И долу определено имаше... Ето ги. Омага. Ендърмен. Умри! Умрете! Леле. Тая вечер май няма да мога да заспа. Искам да те видя от близко. Къде отиде? То се изпари. Елай той. Аре, Вендър. Къде си, бе? Ето. Омага. Значи да не го гледам очите. Ама ми направи. Очите фъканите му крака. Защо ме гледаш? Той ме погледа, не бях аз, бегай! Изчезвай! Защо полява те гориш? Откъде се появяваш? Мраза вашето телепортиране. Да, злато. Да,
скелет. Вече мога да се насочвам. Ти също ми избегна удара. И ти ще умреш. Вау, това дава доста експириенс. Или там. Добре, значи това беше всичко от мен. Зомби. Си надолу на бой. Чао.